Добре дошли, ние снимаме втори епизод, в който ще ви покажем откъде да се инсталирате или изтеглите по-скоро. Влезете в Google. Google, знаете кой е Google. Пишете Corsoft Download, разбира се. Влиза в първото, което влезете. Искате тук и изтегляте. Download значи изтегляне. И след това инсталирате тази програма. След което може да се сложите вие където си поискате. Ние сме се я сложили в Figma. И която мишка можете си изберете. Представяме всичките мишки. Всъщност няма да ползвам всичките мишки. Просто искам да ви покажа какво представлява. И това като цяло беше от нас в този епизод. Чао!